Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с новинарската емисия на Елес ТВ. Очарователните Лора Генова и Симеон Маринов планират сватба. Събитието ще се състои на 11 юни 2016 г. в град Плевен. Ето и хронология на събитията. Връзката им започна през 2011 г. по време на студентски купони и от тогава те живеят неразделно. Двойката се сгоди през 2014 г. Плановете за голямото тържество вече са започнали, а булката е направо на седмото небе от щастие. Кои са кумовете, как се съгласиха и какви са техните очаквания? Отговорите ще разберем от Лора, която следи темата. Здравейте! Представям ви Петя Стоева и Антон Минков, бъдещите кумове. Привет! Здрасти! От колко време се познавате с Лора и Симеон? Аз всъщност около 4 години го познавам. От бая стана, значи Мори от цял век 11 години, а Лорчето от 5. Трудно ли се съгласихте на тяхната покана? Не ни да беше чак толкова лесно да се съгласим. Едва ме навиха, 100 кила дживри и ракия дадех. Какви са вашите очаквания за сватбеното тържество? Очаквам да бъде много весело и да има страшно много танци. Да е много забавно, да има купон и да се забавляваме заедно. Благодарим ви за вашето участие. За новините на Елес ТВ, Лора. Благодарим на Лора. Църковният брак ще се състои в храм Свети Николай в град Плевен, където двамата влюбени ще се рекат във вярност пред Бог. Гражданският ритуал и празничната вечеря ще се проведат в парк хотел Кълък. Очакваме ни за Топлевен, ще разберем от прогнозата с времето. А от мен, приятна вечер! Здравейте, мили приятели! Снимката, която виждате, избрахме за начало на прогнозата. Направена е при устието на река Велека. Слънчева нежност на фона на приказна флора, където реката топло прегръща морето. Вижте само какво време съм ви приготвила за 11 юни. Най-прекрасното. В ранното утро любовта изгрява от изток. Термометрите в Плевен ще отчитат 30 градуса по Целзий. Денят ще е щедър на слънчеви лъчи. Жълт код за значителни количества усмивки. И дъжд ще вали, ама следващата седмица. Споменах ли за доброто настроение? Откакто съмне, докато се стъмне. През късните часове термометрите рязко ще се покачват под въздействието на алкохолния градус и бурните танци. Имайте предвид, че може да стане и ветровито. Затова при вечер бъдете добре екипирани. И по случай празничния ден, фойерверките от мен. Скъпи приятели, подгответе тоалетите, вземете доброто настроение. 11 юни предстои. Приказка. Това е логото на сватбения ден. Бъдете с нас!